Вие гледате Акценти. За 10 години населението ни се е стопило с 500 000. 85% е ръста на безработицата за 3 години. Едновременно с това престъпността в страната расте. Това е стряскащата статистика на Българската стопанска камара. Едва ли може да имаме работеща икономика, след като населението до 16 годишна възраст намалява, а това на средна се увеличава и при това имаме растяща емиграция. Сякаш естествено идва въпроса, кой ще храни пенсионерите, след като на един пенсионер се падат все по-малко работещи хора. Още по-стряскаше фактът, че 150 000 предприятия са без наети лица. Наблюдава се значителен спад на заетостта след 2008 година, особено спрямо средното равнище в Европейския съюз. За първи път в последните 5 години е под нивото от 60%, достигайки 58,2%. Между 45 и 53% от постъпващите на работа през изминалите 5 години са без квалификация, сочи статистиката. Неефективно е и усвояването на средствата по оперативни програми, съобщават от Българската стопанска камара. 537 000 са със средно образование, а 1 000 000 са тези с основно. Едва ли очакваме тези хора да правят икономика? Вие гледате Акценти. И сега, уважаеми зрители, за идеите на Българската стопанска камара как да овладеем негативните тенденции на пазара на труда и за реакцията на синдикатите, защото нито едни идеи на когото и да било не могат да минат без техните реакции, ще разговаряме в пълен състав. С госпожа Атанаска Тодорова, изпълнителен секретар на КНСБ, добър ден. С господин Григор Димитров, заместник-председател на БСК, и с Димитър Манолов, вице-президент на КТ Подкрепа, виждате пълно представителство. Но първият ми въпрос е към вас, господин Димитров. Защо се наложи да направите толкова задълбочен, подробен анализ и не просто да отчетете негативни тенденции на пазара на труда, но да ги обвържете с образование, с здравеопазване, с подготовка на кадри и с това, че България все повече губи от нискоквалифицираната си работна ръка? Значи искам да започна с това, че Българска стопанска камера започна да работи по пакета документи още от средата на месец август, когато имаше едно правителствено решение в резултат на бележки на Европейския съюз за спешни реформи в няколко сфери. Т.е. здравеопазване, образование, пазар на труда и така нататък. Ние подготвихме и последователно презентирахме отделни елементи, презентирахме пенсионната, нашите предложения по пенсионната реформа, по здравеопазването, по образованието и, разбира се, еманацията, ако мога да кажа, беше материала, който подготвихме за пазара на труда. И защо акцентирахме на него? Защото в края на кращата пазара на труда представлява най-симбиоза, в която се сливат всички последствия от различни политики. Тоест, пазара на труда е огледалото на отношенията, които се дават... Цялостната икономическа политика, може да не само икономическата, и на социалната, това е демография, и на политиките в областта на здравеопазването и образованието и така нататък. Тоест на цялостната политика. Тоест на цялостната политика на държавата. И какво установихме от този анализ? Ние установихме, че нещо, което го знаехме, че общо взето политика няма. И ние вървим, както се казва, по течението. И то на фона на това, че предвиждат всички почти световни експерти втора вълна на криза. Забележителното е, че министър-председател Борисов е дал указание в срок от 14 дни по решение на Министерския съвет всички заинтересовани министерства и ведомства да дадат своите бележки и предложения по реформите в тези отрасли, които казах. Нито един кога досега, е дал това? Това го е дал на 14 август. До този момент никой, с изключение на камерата, която е депонирала в Министерския съвет нашите предложения, никой друг не е направил предложение, нито пък е реагирал на предложението. Тоест, вие обаче сте дали това като членове на Тристранния съвет. Да, ние сме тези материали сме ги внесли в Тристранния съвет. Започваме от това, че вие обаче предлагате като начало, като форма за по-гъвкав и по-адекватен пазар на труда, да бъде въведено и гъвкаво работно време чрез премахване на забрана за полагане на извънреден труд. А работодателят да може с заповед да удължава даден работен ден и да съкращава друг. Какъв проблем решава това?
Сега, значи, вие започвате с един фрагмент от нашите... Ами работния ден... В един фрагмент... Пряко засяга всеки от нас. Сега, искам да кажа все пак няколко цифри, за да кажем защо достигаме до това заключение. За последните 2 години работните места са намалели с повече от 230 хиляди. Заетите са намалели с не по-малко от 300 хиляди. Това е на националния статистически стандарти и ние представихме много Това доказва обратната потребност да се намалява работното време, за да има повече заети на едно работно място. Така, ще стигнем и до там. Ще стигнем Ето до сега там. Ще получите и вие другата. Другият негативен момент, който не кара да правим такива предложения, е структурата на нашата икономика в момента. 60% от заетите са в служащи сфери. Охранителна дейност. Няма производство. Няма работни места, няма достатъчно работни места, които да генерират добавена стойност. Тоест, за да има печалба и да има печалба. Образованието, качеството на работната сила, нещо, с което се гордеехме, изключително нищо ниско равнище. По наши данни, от наблюдения, които са правени, за последните 10 години, това е Икономическия и социален съвет ги изнесе тези данни, 250 хиляди души са напуснали, по-точно са отпаднали в началния курс. Ами отпаднали понеже вероятно нямат никакъв стимул да се обучават. Не знам защо човек отпада в съвременните условия от обучение. Очевидно е, че има най-малко две неща. Първото нещо, че няма стимул, второто, че няма възможност. И трето, никой не е създал условия за реализация на тези хора. Добре, да чуем как реагират синдикатите на... Това са двата синдиката, и КТ Подкрепа и КНСБ, които са членове на Тристранния съвет към Министерски съвет. Нека да кажете вие, това гъвкаво работно време, смятате ли, че ще бъде добро? Вижте, нека да тръгнем от, как да кажа, от кухненския подход, как се правят подобни неща. Значи събират се 10 хубави неща, които са спорни, чудесно, по които може да се говори, и те се допълват с още няколко, за които предварително е известно, че ще има тежка съпротива. Например. Общо взето, ето това, за което сега става дума, за да стане пазарлък. Значи по отношение на така наречената гъвкавост на работното време, такава тема няма. До толкова, доколкото има европейска директива, която регламентира тези неща, извънреден труд и всякакви такива работи, която е имплементирана в българското законодателство, така каквато е. Темата просто е сложена, за да има една в повече. И нещо да си заприказвам и после да ни се каже, добре, сега като по това не отстъпва, да отстъпете по другото. Тук видях и мернах и нещо друго. Както че петля от един известен вид. Мернах и още нещо друго за срочните договори. И това са теми, по които те чудесно знаят, че няма крачка назад. Още повече искам да напомня, че Българската стопанска камара е част от консенсуса постигнат по тези теми. Тоест, те в момента не могат да разбера какво вършат. Но това, което трябва да им се признае, че вътре в този пакет има неща, по които може да се говори. Избрати ги, моля, господин Манов. И най-вероятно ние ще си поприказваме за тях. Да речем, тук мернах случайно, че трябва да се оптимизира и да се унифицира документацията по предприятията, свързана с трудови длъжностни характеристики и разни неща, които никак не са лоши. Ще попъдем по тях и вероятно ще срещнат разбиране. Ние споделяме напълно проблемите на образователната система, обаче за нас решенията трябва да изглеждат и малко по-иначе. Значи бизнеса не може да очаква, че той ще получи високо квалифицирани и компетентни специалисти при нивата на заплащане, които съществуват в България, първо. И второ, без самия той да се ангажира като с участие в тия процеси. И една трета тема, по която от сега съм убеден, че ние ще намерим с тях разбиране, защото сме си говорили не веднъж и два пъти, системата за професионалната квалификация и преквалификация да се случва с решаващото участие, решаващото, подчертавам, на синдикалните и работодателските организации, тъй като ние сме двете заинтересовани страни. Държавата да се поистегли малко да този процес, което, разбира се, може да се случи обаче, ако и ние демонстрираме капацитет да се справим с този проблем. Има ли, госпожо Тодорова, единодушие между вашия синдикат и КТ Подкрепа по тези теми? Да, по тези теми имаме единодушие и за това, че въвеждането на гъвкавите форми на работно време не биха стимулирали заетостта и не биха увеличили заетостта, напротив, биха я намалили, защото след като отпадне ограничението за извънреден труд, хората ще работят много повече, едни и същи, а други ще останат много по-дълго. То няма да отпадне, знаеш много добре, да, няма да отпадне, това е.
има европейска директива по тая тема, нали? Така че просто забравяме тая тема. Господин Димитров, става за това. Просто сложени са като закачка към нас, ако така и ако трябва да говорим за един реален пазар на труда, ние трябва да говорим първо за реформи в, в работодателските предприятия. Смисъла, че една работодателска организация е добре да се погрижи за бизнес климата, който в България през 2007-2008 ние го направихме доста добър, след като въведахме... Тук има доста предложения в тази посока, между другото, които аз уважавам. Да, след като въведахме плоския данък, ние го въведохме. Не, говоря България, България, извинявайте, ще бъда по-конкретна. Те се изтъква като положителен за развитието на икономиката в България. И въпреки това самия господин Григоров даде статистиката, че въпреки този добър бизнес климат, който сме създали за нови инвестиции в българската икономика, довеждат до спад на българската икономика. Техния анализ има много сериозни цифри в това отношение. Да, точно. В пълен спад на инвестициите, господин Григоров. Така, така ли? Значи, това е, ако на мене ми се спекулира, аз ще кажа, ето до какво доведе плоският данък. До отлив на инвестиции. Точно. Всъщност то ни нито изсветли икономика. Не, данък, това или от цялото значи, ситуация. Икономистите са царе да правят такива изводи от неща, не свързани помежду си. Така че аз не гледам сериозно на това. Значи има една особеност, че имам инженерно и икономическо образование и в мене логиката наделява. Добре, аз ще кажа, почвам от по-лесното. Къде ни са пресечните точки? Ние с синдикатите смятам, че имаме пълно единодушие по много въпроси, свързани с образователната система. Очевидно е, че трябва да се върнем към онова средно техническо образование, което имаше, техникумите, които ние ги съсипахме. Професионално ориентирано. Това е първото нещо. Второто нещо е, ние заедно с синдикатите имаме обща позиция, че ние, синдикати и работители, трябва да влезем в управлението на системата на образованието, защото ние сега, това е една бащиния на държавата, която държавата си присвоява правото с нашите пари, парите на работниците и на работодателите, да прави нещо, което нас не ни интересува. Ни бе устраива най-малкото. Те парите в случая не са главният определящ фактор. Главният определящ фактор е, че в случая, макар и да не е уместно да употребявам думата продукция, но това, което произвеждат професионалните училища е некачествено. Значи там глючат на някакви неща, които никому не са известни, на какво са базирани. Просто в момента не вършат работа на работодателите. Този човек не може да си намери работа. Той е негоден за тази работа. Мисля, че работодателите първо трябва да заявят какво ще правят следващите 5 години, защото една образователна система не може от днес за утре, в рамките на 1-2 месеца, да ви произведе точно тези работници и служителите, които са необходими за бизнеса. Защото за 5 години никой работодател не е дал своята визия как ще се развива неговия бизнес и колко специалисти в дадена професия ще му бъдат необходими. И затова образователната ни система е в този хаос. Тук може би трябва да отправим упреки към държавата, защото тя няма никаква стратегия за стопанско развитие. Вие както забелязвате, държавата на масата я няма. Но тази стратегия за стопанско развитие трябва в крайна сметка да се формира от държавата, нито от тях, нито от нас. Да, но заявката трябва да дойде от вас. Защото, ако погледнете, структурата на загубата на работни места, миналото година са загубени 40 000 в строителството. Само за миналата година. 86 000 за двете години. За двете години. Този отрасъл преживя най-големия трипот. Само за миналата 40. Значи тия хора от някъде се повили, от някъде се изчезнали, е така от нищото. Както се случи този строителен бум от нищото, нали? Така изведнъж изчезна.